Добър ден на всички присъстващи. Честит празник Кръжевци, добре дошли скъпи гости от близо и далеч. Добър ден на всички. Добре дошли скъпи гости, скъпи Кръжевци. Честит празник! Добре дошли и ви желая едно весело изкарване на празника с следващата програма, която ще бъде специално за вас, а така също и за всички любители на тракийската народна музика с Пилашевския народен оркестър. Искам специално да благодаря на спонсорите Тани Рангелов, нотариус Тани Рангелов и Иванка Караиванска, които помогнаха тези жени да бъдат тук пред нас, пред вас и на децата, които ще танцуват за вас. Благодаря на всички. Весел празник! Скъпи гости, кметът на село Ръжево Николай Шкодров ви поздрави и изказва своята благодарност към служителите на община Калояново. Безрезервната подкрепа в лицето на господин Георги Георгиев, кмет на община Калояново, доктор Младен Петров, председател на Общинския съвет община Калояново, господин Христо Пещялов и инженер Рангел Златански, Катя Ташева, Слави Зеков, госпожа Милена Станева и всички други служители, които са допринесли за обновяването на нашето село Ръжево. Благодарим ви от сърце, спонсори и наши гости. На здраве! А сега започва нашата тържествена програма. Госпожа Нели Личева ще поздрави кмета на село Ръжево с песента „Залюбила е малка мома“. Залюбила е море малка мома, голям еркен море отдалеко. Залюбила е море малка мома, голям еркен море отдалеко. Тя го люби, той я не ще, и на края море той и рече. Тя го люби, той я не ще, и на края море той и рече. Много си малка ти за мене, а пак аз море голям за тебе. Много си малка ти за мене, а пак аз море голям за тебе. Стой, почакай да пораснеш, пак тогава ти ела при мене. Стой, почакай да пораснеш, пак тогава ти ела при мене. Викна мома море та заплака, плакала е море 2-3 дена. Викна мома море та заплака, плакала е море 2-3 дена. На четвърти се засмяла и на момко море проговаря. На четвърти се засмяла и на момко море проговаря. Ще почакам, момко, що да сторя, само едно, момко, ще те моля. Ще почакам, момко, що да сторя, само едно, момко, ще те моля. Син да имаш да порасне, пак тогава с него ще взема. Син да имаш да порасне, пак тогава с него ще взема. Да.
приветствам и най-малките жители на село Ръжево. Аз съм Петя Танасова Стоенчо. Днес ще кажа едно стихче, съм на 5 години. Даваш ли, даваш на Кънчиево, хубава Яна, на турска вяра. Море войводо, глава си давам Яна, на турска вяра ни давам. Отрязаха му и двете ръце и пак го питат и го разпитват. Даваш ли, даваш, Бънканчиево, хубава Яна, на турска вяра. Глава си давам Яна, на турска вяра ни давам. Отрязаха му и двете нозе и пак го питат и го разпитват. Даваш ли, даваш, Бънканчиево, хубава Яна, на турска вяра. Извадиха му и двете очи, нито го питат, нито го разпитват. И качиха Яна на бърза коня, те откарха долу в полето на Тарско село. Братом всичко му говори, братко Иван, не остани с Богом в мене. Ръце си няма мазата ми гърна, носе си няма мазата из брата, очи си няма мазата. Никога не съм се лъгал, със започва само ъгъл. Има думи съм в средата, с тях ще направим играта. Браво! Тъсно ми е, нека се разделим. Да се разделим с гласовете на цветчетата и да има много здраве за този народ. Браво! Благодарим на най-малките жители, които бяха си лаци за наградата. Браво, Петя! Браво, Петя! Браво, Петя!
Стоилка Чилова, пак от село Ръжево Конари. Помагай на мама и на баба. Ми
Fantastic.